Здравейте, днес ще сготвим крем супа от карфиол и картофи в Thermomix 7. Добавям 400 грама карфиол, различни варианти, какъвто имате. Аз добавих 200 грама картофи, една глава лук, затварям уреда, всичко се нарязва за 2 секунди, 3 секунди по-точно. След 3 секунди всичко е нарязано наситно. Добавих 1 литър вода, литър и 200, една лъжичка от зеленчукова паста, която направих също в Thermomix, но вие може да сложите и бульон, една супена лъжичка сол, поръсвам с бял пипер, аз поръсих с бял, но вие може да добавите черен, какъвто имате, една щипка индийско орехче за аромат и след което оставяме уреда за 18 минути да сготви супата на 100 градуса. През това време имате свободно време и не трябва да бъркате уреда, прави всичко за вас. След 18 минути всичко е готово. Добавям 100 мл сметана за готвене. $50 грама масло и пюрирам 25 секунди. Аз лично пюрирах 10 секунди, само 10 секунди, защото обичам да е прекалено пюрирано. Приятен апетит с Thermomix!